Здравейте, уважаеми зрители на Сватба ТВ. Вие сте с подкаста "Специални гости", в който, както обикновено, ви запознаваме с едни от най-популярните и утвърдени фирми в сватбения бранш. В днешния брой ще си говорим за сватбена фотография и видеозаснемане. Знаете, че това е една от най-важните теми в организацията на всяко сватбено тържество. За нас е изключително приятно да посрещнем в студиото двама представители от този бранш, от тази сфера. Студио Николов. Тихомир и Ина. Здравейте и добре дошли. Здравейте, радваме се и се чувстваме изключително приятно в това вдъхновено кътче, което сте направили, нали, че си почитани. Благодаря ти. И за нас е много, много приятно. Още повече пък, до сега сме си говорили за рокли, ресторанти. Вие сте първите колеги, които са в тази сфера, в която и ние работим. Видеозаснемане, вие сте и фотографии, и видео, така че още сте ни по-близки. Ами добре, да започнем с... кажете няколко думи първо да ги запознаем младоженците, да ги запознаете с това какво се крие зад Николов студио. Зад Николов студио се крие една идея за положителни емоции, които да доставяме на себе си и на хората, с които работим. Основали сме го така, както сме основали семейството си, с желание, воля, с труд, с постоянство. И идеята е да го съхраним максимално във времето. Предлагате сватбена фотография и видеозаснемане. Точно така, да. Има ли някое водещо ли от двете или двете са 50 на 50? Ами, преди години водещо беше фотографията, като че ли с времето успоредно видеозаснемането реши да изпреварва фотография. Започва да завладява територия. Значи се развивате в тази посока. Направо да започнем, за да се захванем за темата сватба. Идват младоженци при вас, първа среща. Ясно, отговаряте на въпроси, гледали са ви неща, или ако не са гледали, ви им показвате. Какво се случва на тази първа среща? Тя е с чисто опознавателен характер. Много е важно да се изгради някакъв синхрон и да по някакъв начин или по някаква причина да се докоснат като отношение и послание надеждите, които имаме и от двете страни. Те разглеждат много портфолио на много колеги, имат възможност да избират, стават все по-взискателни. За нас също е важно кой седи срещу нас. За да може да го отразим в правилна посока, трябва да ги усетим като хора. Трябва да им разберем желанията, ако имат дори и страхове, да вникнем в историята, откъде се е зародила, какво очакват като цяло, как се виждат след години и да дадем една сигурност в тях, че са попаднали на правилните хора. Защото на тяхния празник изкарваме не малко време заедно. Тоест от 12 до 16 часа, понякога и повече. Ако човек трябва да потиска някакви сетива и емоции и да има една питанка в съзнанието, дали трябваше, дали ще е наред всичко, значи има индикация, че нещо може да се скъса. Каза много интересни неща, просто искам да откроя за младоженците едно от нещата, които каза, а именно, че на тази първа среща това не е просто, да видяхме, гледахме, харесваме ви, оформяме детайлите. Това, което каза за това, че вас ви интересува
кои са тези хора, какви са тези хора, историята между тях, как се виждат за напред, т.е. отношенията. Това е много важно да го знаят младоженците, защото ако вие не ги опознаете, казвам вие, защото и ние сме в тази сфера, ако не ги опознаете какви са, що за хора, какво им харесва, какви са отношенията, утре няма да бъдете така ефективни, когато се снима. Да знаеш какво му харесва, какво не му харесва. С други думи, това исках да откроя, че това не е просто формална среща, където едни детайли има да уточниме, къде да дойдем, в колко часа, а по-скоро това е действително опознавателна среща между хора, между твореци и неговия обект, така да се каже. Да. На нас ни дава по-голямо вдъхновение за работа. По-голям мотив. Може да вникнем в детайли, които няма как човек да ги отключи, ако не ги знае. Тоест този биографичен, да го наречем, подход е много важен и за мен е изключително ценен. И в този смисъл пък за вас е необходимо, идвайки на среща, хората да се отворят, да споделят, защото ако са затворени, ако така не се отворят, вие няма как да разбереш тази история, за да можеш да го направите. Да. То в началото им изглежда странно, те може би се чувстват като на разпит, но много е важно да сме открити. Да. Не е нужно да си знаем биографията и житието, но на този ден всеки трябва да е на мястото си. Да. Добре, тръгвайки от тук, ние просто някакси естествено навлезахме и в вашия стил на заснемане. Нещо повече да кажете за него? Може би са няколко неща. Далеч сме от идеята да твърдим, че сме корифеи, че сме най-добрите, че идваме от космоса и че сме за малко на този свят. Оценяваме положения труд, оценяваме и времето, което сме изгубили или с което може да се похвалим, за да стигнем до тук. Но въпреки всичко, смея да твърда, че ако трябва да сравним успоредно цената спрямо качеството и спрямо продукта, който предоставяме като краен, като готов, поне нямам случай до сега някой да се е чувствал ощетен. Отзива и обратната връзка е в посока, вие надминахте нашите очаквания, всичко беше наред. Изпращаме се по 2 часа с булки, с майки, с татковци, с прегръдки, целувки, плачеме си, докато стигнем до колата, бутилки, торти. Браво. Да. Другото, което е, държим, ние работим с пастелни цветове. Не промиваме нещата. Правилно ли те разбирам, че така вашето усещане и естетика е да се придържате към естествените, не подправени допълнително и било с филтри, с най-различни средства, промени на цветя, т.е. вие търсите това, което е истинската, натуралната, да го кажем. Точно така, да. Без последващи такива обработки. Като цвят не го изостряме, не го подбутваме. Да. Абсолютно. Това е важно да го уточним, за да знаят младоженците, защото съответно има и младоженци, които обичат да им се пипа и цветовете да са било много силни, било с някакви филтри, било ретро и така нататък. Но има и други, които пък предпочитат сякаш в тази посока, в която и вие работите, да бъдат естествени. Да, т.е. вие в това направление, да го кажем, работите. И последното нещо, може би, което мога да го изтъкна. В този празник, освен младоженците, много емоции и вълнения и изпитват и родителите на тези хора. Стремим се деликатно да хванем тези емоции, защото ако тези хора ги нямаше да сме там в този ден. Нали, те остават в сянка или... Абсолютно. Това също пак ще го откроя, защото това са ваши характерни черти, тъй като чисто като естетика на заснемане може да отличиме поне 2 вида. В един случай колегите се концентрират основно и само върху младоженците, правейки някакви прекрасни снимки, но не, че изобщо не се снимат родители или близки, но сякаш те леко са на втори план, докато
има и колеги, които работят в малко по-друга посока, т.е. търсят не само младоженците да са през цялото време, така да се каже, само те, но да предадат тяхното вълнение и вълнението на останалите гости през самите тях, през това, което казваш, баща, майка, сестра или пък някой. Много е важна средата. Да. Да младоженците носят енергията на хората, които ги заобикалят. Тоест, вие снимате, отразявате доста близки, приятели, семейство. Да. Правилно разбирам. Като фокус е насочен изцяло върху младоженците. Но, ако има възможност и ни позволяват, нали, най-близките хора, защото някои от тях са достатъчно свети, за да се притеснат още повече. Не държим на всяка цена да е, но е добре да влезе. Защото споменът трябва да е съхранен по начина, по който е бил. Те 150 човека, те са там, защото поддържат тая любов. Защото са причастни и защото са главни герои в цялото действие. Благодарение и на тях то се е случило и се случва. Искате ли да минем през няколко пункта от сватбения ден? Започвам с подготовката. Нещо особено там има ли? Нещо отличително във вашия стил? Какво правите или какво не правите? Някакви съвети към тях в това отношение? В подготовката, в повечето от случаите, аз им препоръчвам, ако има възможност, да започнем тая подготовка от буквално тя как се събужда. Даже ако може да сме на аларма там, ще е най-добре. За да отключим пак част от нейната същност. Разхождали сме кучета, нали, сънени, говорили се откровенно по телефон, получавали са бащини и майчини съвети. Важно е да имаме заснета рокля на закачалка, на манекен, детайли към тая рокля. Все пак това са неща, за които някой се е постарал да ги произведе и някой ги е харесал. Ако просто минеме така през тях, нали, губи своята стойност и идея. Те изглеждат по един начин, когато са на тяло, по друг носят своята хармония, когато предизвикват тялото да ги използва. Минаваме през всичко това. Но това, което ми прави най-силно впечатление, това е, че всички искаме да сме по-рано на място, но вие в това отношение и ярко се отличавате. Тоест, ако имате възможност да бъдете колкото може по-рано, т.е. да хванете не просто час-два преди, ако ще е за булката, час и половина, примерно, коса, грим и така нататък, но ако може със самото събуждане, съвсем разказа да започне от ранни зори, в случай, че тя е спала. Да. В случай, че тя е спала. Тогава трепетите са толкова, емоциите са толкова различни. Да. Всякакви. Далече сме от това да влезем в овертайм, примерно. Да. В 3 часа след обяд. Може да го... разказа да е пълен. Да. Може да го разиграем дори в времето, в което ни е, примерно, един от основните пакети, като време траене. Но винаги личи, когато се работи на скорост. Да. Тая хармония и тая мараня и мъглата, която е на изгрев от гората, леко отиваща нагоре, не може да се лови само когато човек има свободата и времето. Човек трябва да задържа в себе си и да пази нещата, които топлят по някакъв начин неговите сетива и дух. Трябва да пазим човека до нас, трябва да пазим децата си, родители, близки, но другото не е, може би, от такова значение. Това е поетико-философските размишления на Тихомир. Силен си в тази област. Добре,
Хайде да прескочим към друг момент, който също така е важен за младоженците. Това е сесията. Има различни виждания. Съответно, колкото фотографии, сякаш толкова виждания. Вие как подхождате към сесията? Първо, как избирате къде да бъде локацията съвместно с младоженците? Вие ли решавате, имате някакви хрумки по разни други причини? И още нещо. Как като започне сесията, някой път има, знаете, двойка, където те има нужда от малко намеса, така да се каже, но има други хора, които било, защото са стресирани, било, защото са така, не са много сесията, снимането ни им е в кръвта, имат нужда да бъдат предразполагани. Как действате в тази обстановка? Като цяло, сесията може да протече по два начина. Най-добре, което обаче не се случва на 80% от случаите, тя да е в отделен ден. Тогава може да изберем локация, може да следим прогноза на времето, може да гоним изгреви, залези, да се включват художествени послания, да търсим всякакви вдъхновения, да не звънат притеснени родители и гости, закъсняваме за тук, закъсняваме за там. Точно сега ли намерихте толкова време да се бавите? 150 човека ви чакаме, не ви ли стигнаха тези снимки, нали, всичките неща. Но както казах, това е мечта на всеки фотограф. Да има двойка, която да е склонна и да отключи неговите свободи. За жалост, винаги сме притиснати във времето, като нашия съвет и призив към тях е да си оставят поне 1 час и половина. Без времето за пътуване, без времето за кафе, без времето за излишни приказки, без времето за суетни приятелки и шаферки, които държат да погледнат тая снимка. Нали? Аз дори в блога имаме статия, която е как да се държим на сесията. Едно от най-честите срещани въпроси е: а ръцете къде да се ги сложа? Не трябва да ще ги сложиш никъде. Трябва с тях, представи за момент, че си сляп и трябва с тях да усетиш човека, който седи до теб. Може да опознаеш дори в деня неговото ухо, носле, брадичка. Може така да му подредиш мигли, вежди. Може да му правиш папионка или да се закачиш с него, да му отвориш копче. Всичко това отключва много сантиментални и хубави кадри за нас от другата страна. Да, най-доброто поведение и най-доброто позиране за мен е отсреща човека да не знае, че ти си там. Да ни забравят за момент. Пробваме и с 300 мм и с 600 не съм пробвал, но сега идеята е друга. Аз през цялото време казвам: вие ще свикнете с нас, след 2 часа буквално ние да ни виждате. Достатъчно добре сме се опознали на среща, имаме се безгранично доверие и се забавляваме. Ако изглеждат двамата като една фигура, всичко е наред. Ако мога да го обобщя и да го направя малко по-ясно за гледащите ни младоженци, вие сте по-скоро от фотографите, от творците, да го кажем, които не моделират своите фигури, своите младоженци, обекти, а по-скоро ги предразполагате, по-скоро искате да уловите някакви по-естествени реакции. Да, насърчаваме ги в тая посока. Да, т.е. търсите по-естествено отразяване на техния вътрешен и емоционален живот, отношения, както казваш, погалване. Дори, или ги предизвиквате. Или ги предизвиквате, провокирате в тази посока. Да. Тоест, това е вашия стил, за разлика от другия стил, който също така си има основания и почитатели за съществуване, които търсят една перфектна, една съвършена моделирана скулптурна група, да го наречеме така, хайде. Тоест, до последния детайл, до последната брадичка, рамо и така. Обаче там няма, според мен, не можеш да намериш духа. Чисто не като композиция в снимката, като дух, като послание.
за да отразим това, което те са планували по начина, по който те го усещат. Ако си опериран от това да нямаш чувства и да усещаш с порите на пръстите или с трето си око, и ако не можеш да разчиташ езика на тялото и не следиш характера спрямо поведението на човека от среща и ако не ти влияе неговата емоция, според мен не трябва да го работиш това. Да. Тихомире, ти просто имаш талант да не влизаш от една дълбока в тема друга. Това е супер въпрос, дълбок въпрос за отношението на твореца в процеса на творчество. Разбира се, има две основни концепции. Едната е това, което казваш ти, че човек трябва да се вълнува с вълненията на тези хора от среща, които са, и така да се каже, с всички преживяването, да преживява. И това е велика школа. Говоря в цялото изкуство. Но също така има основания и за другата школа, която пък има друго разглеждане, че човек трябва да е студен към обекта, защото изхожда от това, че когато ти си студент, ти не си въвлечен емоционално и би могъл да хванеш някакви неща, които иначе емоцията и преживяването не ти дават възможност, защото те малко или много стесняват съзнанието. И двете школи имат велики представители. Но абсолютно разбирам, това е, как да кажа, това е и нашия патос, да го наречем. Действително да се преживява и да усещаш емоцията и да я, доколкото можеш, да я пресъздадеш и ти с твоите средства. Хайде нещо простичко. Колко време предварително? Как е при вас нещата? Трябва да ви ангажират? Кога е най-удачното време? Колко време? 6 месеца, година? Каква е вашата практика? Ние имаме 3 раници, които са в пълна бойна готовност, с зарядени батерии, с всичко необходимо. Сега не мога да кажа, че сме 24/7, но защо пък да не сме? Да. Обикновено подобни събития, специално в бранша, вече се обърках и аз в течението. Беше 2 години напред. Една, може би и с тези корони и с другите, нали, титли, които ни се случиха в последните години. Да. Там се пообъркаха малко нещата, хората се пооплашиха. Не знаят. Вчера имах дори разговор да ви попитам дали сте свободен, мога ли да ви ангажирам. Буквално бяха 9 дни, като ги преброих. Да, т.е. няма някакво определено. Когато, но все пак сякаш е по-добре човек да влезе по отношение на сроковете. Как седат при вас нещата, горе-долу? Защото по различен начин работят колегите. Когато сме в сезон, отправяме от 50 до 60 работни дни като крайен продукт. Под сезон разбирам от началото на май до септември, до октомври. Сам знаеш какъв е процесът. Да. То трябва да озрее в главата ти като материал, трябва да излезеш от него чисто като емоция. Като редактор представи си 4-5 хиляди снимки, които да разгледаш, да отсееш, да направиш второстито, след това да започнеш да работиш всичките. Да, това, което казваш, е важно да стигне до младоженците и да го разберат. То пак касае вашия начин на работа, но сякаш и на бранша ни, т.е. на хората от видеографи, оператори, не е въпрос пак на техническа част. Тъката да преминеш през това. То може и така, но както сам казваш, трябва да излезеш от това, така да влезеш с нови очи и да се потопиш отново, за да можеш да го направиш със сърце, както си го правил. Да. Аз мога да ти дам материала 1 час, след като приключа. Трябва само да източа картите, да ги сложа от рол, да ги прехвърля в JPEG. И си готов. Въпрос е каква ще е разликата от единия и от другия случай. Да. И колко компромиси можеш да направиш със самия себе си, ако си ме него.
всъщност, сещам се, че не ви попитах дали имате някакви специални съвети към тях по отношение на видеозаснемането на фотото. Ако щете, по отношение на това, как да се спрат на фотограф. Не съм аз човека, който може да ги посъветва дали или да им даде посока те как да открият хората, с които да работят, но трябва да ги усетят. Задължително да им разгледат творчеството, но казвам за това творчество, то е ако си харесат едни снимки в ресторант, може да постигнем всичките, но ако си харесат снимки навън, то си е останало за момента. Не винаги това, което виждат и им е харесало, може последствие да е тяхното. То може да се надгради, може да стане по-добро. Но може да не се и получи по този начин. Защото слънцето може да е горе и да сме с очила. Може да няма слънце, може келвините да са малко изтинали. Може сянката да ни е прекалено остра. Или на контра да не се вижда напред обекта. От това е безгранично. Но ако им допадне човека, който е зад камера и те го усетят като дух, като послание, като емоция, като отношение към неговия живот дори или като отношение към хората от среща, това със сигурност ще е една крачка във вярната посока, че нещата ще се случат в правилния начин. Да те преведа пак, защото ти говориш с образи на границата между поезията и философията. Ясно, не? Човек не влиза два пъти в една и съща река. Няма как. Примера, който даде, всъщност това казва. Но, разбира се, те трябва да видят творчеството на колегата, но за теб сякаш е много важно да има усещането какво е. Тоест да усетят човека, дали това са моите хора, като чувствителност. Да. Което само по себе си е показателно и някак си много кореспондира с нещата, които говорихме и които казахте като характерно нещо за вашия стил, преживяването и още тази емоционална връзка, по която се създава между твореца и младоженците, в случая вие и младоженците. Тоест, това отчиташ като нещо много важно. Да, едно от за мен задължителните неща е. Те самите ще се чувстват добре и наред и в кожата си, и в синхрон с всички. Когато ансамбъла, който ти често споменаваш, употребяваш, понеже съм ти гледал с интерес всичките до сега епизоди, хармонията. Няма да се чувстваш застрашен от тоя с това голямо нещо, което го насочва срещу тебе, а ще му имаш пълно доверие. Да. Ще се обръщаш и вследствие на разговорите, които сте провели, на начина, по който е минал денят ти, ще се усмихнем до тук. Да. Нещо има ли, което мислите, че сме пропуснали и би могло да се добави около темата сватба? Има, да. Казвай. Да помислят след този ден как ще съхранят чувствата си. След подписа и след този ден човека до теб не ти е даденост. Не ти е даденост. Не ти е даденост. Ти нямаш разписан нотариален акт. Това, с което си го впечатлил, трябва да го надграждаш. Иначе минава течението и те отниса. Трябва да се появят едни деца, трябва да се появят проблеми, трябва да ти стане пъстър живота и начинът, по който го усещаш, за да се движиш в правилната посока. Ако си мислиш, че ще спинкаш до 12 и жена ти ще ти носи, освен първата седмица, закуска в леглото и вечер ще те чака с готова салата, а ти да не полагаш никакви грижи, няма да стане. Тоест, това е един твой апел към младоженците да помислят за живота, който им предстои,
не като някаква тегоба, а като някакъв възможност и всяка задължение за самоусъвършенстване, за самоизграждане. Най-малко в тяхното Поединично и като двойка. Да. Така те разбирам. Да. Казах поет и така, философ. Добре. Снимате освен сватбени тържества, най-общо да отделя и една друга сфера, която са най-общо казано, да ги наречем семейни тържества, нали така? Тук какво се разбира? От раждането на детето, предполагам, от новородени, изписвания през светокръщение, абитуриенти, ученически, всякакви неща. Да. Това... Събитията, които са свързани с семейното битие и житие. Точно така. Ако сега сме отразили съдбата и всичко е наред, както се случва постоянно, познай кой ще снима кръщенето. Да. Или рождения ден. Или сесия на бременна е съпругата. Да. Но това, което виждам и което всъщност няма изненада, този патос и тази ангажираност вътрешна, която виждам във вас към тържеството сватбеното, тя продължава и в семейните празници, което е напълно естествено. Тоест, вие така ви усещам като именно вътрешно ангажирани с смисъла на тези неща, а не просто що да не заснема, мога да заснема и това и онова, никакъв проблем. Те са част от нашето същество и стават част от нас самите. Нещо има ли, каквото може да отправите към тези семейства, които ще имат такива празници? Да съхраняват всичко, което е около тях, като приятели, като родители, като близки, да не ги изреждам. Защото всичко е един миг. В един момент това само то остава като материал, като спомен. Mm-hmm. И то носи разказа на твоето присъствие, на духа, на историята. Без него не бива да прави. Компромис може да направи с 6-етажната торта или с декорацията в салона. Mm-hmm. Ще си спомниш само от аудиовизуалното нещо, което имаш. Това, което казваш, аз го разбирам така, като някакъв повик към родителите да не омаловажават своя си живот, имам предвид в тези по-кулминационни моменти, събитията, които са, и да не подценяват силата на това да се заснеме, било видео, било фотография, защото това остава така като някакъв жив спомен за тяхната история, родословна. Точно така, защото ако човек си помисли само за себе си, отразяването на първия рожден ден на първото дете не е като отразяването на рождения ден на същото дете на 7 годинки. Mm-hmm. Нали? Да. Не е със същия ищак. Да. Работите, които споделихте за сватбата, касаят и семейните тържества, защото на практика и сватбата е семейно събитие, семейно тържество. Как във вашата фирма, във вашето студио седи въпроса с корпоративните? Снимате ли, представлява ли някакъв обект интерес или... Ако имаме възможност, ако нямаме нищо поето като ангажимент, влизаме и работим. Корпоративни неща? Не отказвате? Не. Да. Снимали сме, не знам колко е добре да уточняваме фирми, там тимбилдинги, всяки събития, от 600 плюс до 30 минуса. Да. Ергенски партита, които са актуални, момински, всичко, за което се сетите. Може би е дошъл момента да кажете нещо за екипа. Екипа сте моторите и главните действащи лица на Николов студио сте вие. Да. Това ли се изчерпва или има и някакъв по-широк екип? В близко бъдеще се надявам
Имаме 2 малки моторчета, които ги чакам да навършат пълнолетие. И ако мога да отключа някакви неща, които в мен никой не е отключвал, но не съжалявам за това, което съм намерил като призвание. Те имат интерес към това, дори и ги усещам несъзнателно, им се получават нещата, но човек, за да харесва това, което прави и да не му е бреме, той не трябва да го усеща като работа. Аз, ако го започна да ги натискам като родител, мога да не намеря верния път до тях, за да кажа, че това е неговия призвание. Да. Това, нали, хем като шега, хем като истина, ако се налага да сме по-голям екип, имам колеги, които са професионалисти и като оператори, и като фотографи. Познавам и хора, които се занимават с постпродукция и с монтаж, но пак стигаме до тук. Ние твърдим, че това, което даваме, далеч надхвърля, нали. Тоест, твърдим, че сме много достъпни и в никакъв случай човек няма да се чувства ощетен. Да. Може да се надгражда и от към визия, от към картинка, и от към всичко, но то е свързано с излизане от рамката. Но когато се налага, може да сме повече оператори, може да сме повече фотографии. Тоест имате екип, ако искат двукамерно, трикамерно, може да реагирате. Да поговорим за вас. Тихомир и Ина, извън Николов студио. Какво се крие зад тези симпатични физиономии с отличителен белег, силен импулс да преживяват, да се преживяват, да сътворяват това нещо в звук и светлина? Какво се крие? Какво ви е? Как стигнахте? Хайде от тук да почнем. Как стигнахте до тук? Фотография. Това беше мечта? Да. Аз съм завършил приложни изкуства в Троян. В ученическите години съм имал контакт с... Тогава имаше много странни техники, но може би оттам съм взел нещо и съм го запазил. Шанса и късмета ме насочи по-късно. Рисуването и приложните изкуства, те много го допринасят като усещане за фотографията. Нали, защото това, което си научил в тези училища, след това ти даде една сигурност. Да, ти едно послание. И работиш го по дефолт, то ти е запаметено и отключено като настройка. Не мислиш как да го композираш по третините или как да го изградиш като светосянка. Необятно е. Технически, като всичко е наред, след това можеш да търсиш духа. А пък аз бях готов технически и си намерих духа. Нали, който... Беатриче, така и да кажем. Да, вдъхновението. Удовлетворяваме всеки изминал ден. Нали, шегуваме се, иронизираме се понякога, но може да твориш и да си творец само и единствено ако имаш хармония със себе си, с околните. Тогава може да си позволиш лукса. Нашата професия не е... Тоест не сме банкери или в някаква сфера, в която ти да нямаш притеснение за утрешния ден.
има върхове, има спадове, но над тези неща сме. В смисъл, да. Мечтата ми е да си намеря някаква малка къща в гората, да имам 3 кучета в двора, да чувам само птички и мислите си. Нямам желание да превземам мезонети и да, преди повече от 8 години избягахме от София и отидахме в Ботевград. Не можех да си го причина повече. Един час да ми е посоката да си оставя детето в детска градина. Или един час да се прибирам. А сега гледам, вече са напреднали часовете. Чувстваме се като на село. В смисъл, там се познаваме всичките. Детето ми някъде се загуби, защото от един до другия край са 15 минути пеша. И да се загуби, някой ще го докара. Поблизо до природата. Да. И на ти фотографията как я откри? Как стигна до нея? Благодарение на него. Значи Тихомир е виновен. Да, това е виновен за всичко. Той те въведе в фотографията, а ти си вдъхновителката само. Да. Да. Аз се радвам, че имах късмета, защото съм сменял, нали, на всеки 10 години нещо се отключва в човек и той се чувства, че дава много повече, отколкото получава за другите или за себе си. Аз съм сменил няколко позиции, но има късмета да открия това, което не го усещам като работа. Фотографията ти дава всичко, от което имаш нужда и с което можеш да живееш и да се препитаваш. Нещо, което ти взема нямаш лично време. Но дори въпреки това пак не бих я заменил. При това ние сме си устроили по начин нашата кутийка да се грижим успоредно и да гледаме да присъстваме в израстването на децата, да се усещаме като хора, да не ни тежи това, че работиме с най-близките. Нали? Той е в разрез на морала и на това, което съветват хората. Нали, казват, че така се изхабява връзката. Аз не я виждам обаче. За 16 часа през нея, ако сме на станция, се слушаме, напоследък не работим с станции. Разбирам те и мога и да го потвърдя това, защото пък и нашата връзка с Ана, 20 години, нещо едно и също правим, няма никакви проблеми, но явно в живота човек не бива да слугува на такива уж закони, защото те имат прекалено много изключения. Да. А и други колеги има, дори от бранша, има хора, които работят години наред, много успешно и не са се уморили, затормозили и така. Ами това е много, много отговорна работа. Да, когато работи с душа и сърце, така... Трябва да имаш доверие абсолютно безгранично на човека, с който го работиш. Да. Какво по-добре от това? Това, да. Извън фотографията нещо, имате ли някакви хобита, интереси, страсти допълнителни? Към днешна дата не може да намерим ключа за успеха. Нещо, което успяваме да си позволяваме в последните години, една седмица да се откъсна да отидем някъде на море и децата са супер щастливи. Но примерът е много важен. Не знам обаче дали този пример, който им даваме, е най-добрия. Но това времето ще покаже. При това сега се изменят нещата и мислите ти днес за съседа няма да се същите утре. Така че... Но
Опитваме се да откраднем понякога, но как да откраднеш, като те обзела работата и няма граница, нали? Казват, като се прибереш вкъщи, оставяш всичко. COVID-а ни донесе не само отрицателни и положителни неща, като успявахме да си позволим някой малко време да откъснем за вас. За децата ни. Да. Имаме си някакви идеи и мечти. Ще го постигнем и това. Но човек почне ли много да го обзема мисълта, аз днес какво направя? В смисъл, аз днес съм... Аз мога и утре всъщност това да не го свърша и на мен това ми е индикация, че нещо не е наред. Аз предпочитам да ми се путат ръцете и да знам, че съм припрян в срока, за да може да се научиш да си отговорен. Само така може. Иначе, ако не поемеш инициатива, ако се оставиш да си лежерен, не знам къде може да те отнесе течението. Последен въпрос, който така го задавам на почти всички колеги, защото това ни е част от работата. Снимаме тържества, семейни празници, говориме си за семейство. Какво е вашето отношение към семейството? Говорим като ценност, не конкретно вашето семейство, а наистина като ценност, като нещо, което е с големи традиции по нашите ширини и като нещо, което от друга страна сякаш по някакъв начин е изложено на заплаха под въздействието на всякакви навлизащи у нас ценности или може би антиценности. Моето отношение за семейство е начина, по който можеш да усетиш споделената радост и болка към всички близки. Семейството е... Всичко. Да. Това е смисъла. Да, със сигурност там, където няма... Това е смисъла. И работата ни дава възможност да се срещнем с такива хора, влюбени, които правят първата крачка към това и се надявам, че като се срещам с тези хора, може би не всичко е изгубено. Има надежда. Лошо е, че пренебрегват моралните ценности, които трябва да се предават така, както едно време са се предавали златните парички. Бабите на булките, булката, щерката на нейната. Сега морал, те устои, които са ни съхранявали, отношението към учител, отношението към родител. Нещо ни пречи. То хората, които ни управляват, тяхното отношение към народа, всякакви припознавания, със смяна на полове, с всичките неща, които объркват децата и хората, не знам докъде ще стигнем. Но ние не бива да забравяме, че сме една от най-древните държави в света. Имаме много история. Аз не харесвам децата ми. За тях е атрактивно, като бяха по-малки. Хелоуин, се почва една подготовка, ще ходим да плашим баби, да хвърляме яйца, бомбони да взимаме. Цялото това вдъхновение, защо не се насочи в посока 3 марта? Трикольор, да отидем на Шипка. Тая година, нали, голямо пътешествие беше. 7 часа отиване и връщане. 29 000 крачки. Но имаме имаме възрожденци, имаме история, траки, всякакви чудеса, с които може да имаме наши автори. Нали? Гледам ти тук цялата история на изкуството си съхранил и събрал, за което, нали, чест и почитание, респект. Но... Разбирам, да, повик към корените. И така всичкото това, което ти го описа с
толкова думи, мисля, че твоето вдъхновение го синтезира с една, да ме извиняваш. Да. Тя каза, това е смисъла. Семейството е смисъла. Това, че жената не е много приказлива, е добра черта. В момента е притеснение, че може да е така, доста обаятелно, стихотворно оформена. Но Никой не се съмнява в това, Тихомире. Сега искам да ви помоля да отворим тази тетрадка и да бъдете така добри да споделите вашето, това знаете, че това е тетрадката за вдъхновения. Тук колегите от бранша записват тези мисли или не само мисли, разбира се, може да са други неща, които ви помагат на вас в трудни моменти, в моменти, в които не сте на 100%, имате нужда от някакъв духовен стимул или допинг, или трамплин, за да се върнете отгоре на вълната и за да може да започне сватбения ден. Написах, ако вярваш в себе си, всичко е възможно. Възможно е да завършиш образование, възможно е да смениш работа, възможно е да се намериш, възможно е да си последователен, да намериш човека до себе си, да го съхраниш, възможно е да отгледаш и изучиш децата ти, които да носят правилните устои и да изповядват ценности. Възможно е, дори е възможно да вярваш. И е възможно да мечтаеш. И е възможно след 100 години пак да си водим този разговор. Да. Което е свързано с мечтите. Да, може да го продължиме. Тук или в други измерения, може да го продължим. Много ви благодаря, скъпи колеги, за гостуването и за това изчерпателно и откровен разказ за вашата дейност и за нещата от живота. И ние благодарим, защото ти даш трибуна, която отключва на човек различни сетива. Това го няма като аналог в нашата страна. Само адмирации за това, с което сте се заели. Разбирате целта, каква е. Просто тези прекрасни хора, с които е изпълнен жанр, бранша ни, работещи във всякакви сфери. От ресторантьорство, през прекрасни торти, фото, видео и какво ли още не, безброй. Може би сме най-големия бранш в страната. Да имат възможност, така ние твърдиме, не само твърдиме, ние го твърдиме на базата на вече 23 години опит, че сме срещали и срещаме прекрасни колеги. Веднъж като професионалисти, втори път като хора, които до този момент нямат никаква възможност за хората да ги видят, да могат да споделят и в професионален аспект какво правят и към какво се стремат, и в чисто човешки аспект какви ценни хора са. Така че идеята на това нещо, на този подкаст, и затова се казва и специални гости, е да дадем думата на колегите от бранша. Още веднъж благодаря ви много и много хубав, силен сватбен сезон. Благодаря и ние благодарим. За нас беше чест да сме гости. Пожелавам ви късмет, здраве и щастие и творческо вдъхновение и в личен и в професионален план. Благодарим, Тихомире. Благодарим и на вас, уважаеми зрители, за вниманието към нашия подкаст. Вярваме, че той все пак ви е помогнал в някаква степен за това да си изясните неща, свързани с видеозаснемането и фотографията. Очаквайте следващите епизоди. Бъдете здрави! До скоро!